Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Роси. Ето че дойде вече последният матч от груповата фаза на Шампионската лига. В групата се Ахен, които се намират на втора позиция, посреща Зенит, които се намират на последна позиция и се очаква руския грант да отпадне от евротурнирите като цяло след този матч. Ахен естествено ще се борят за победа днес, поради факта, че ако могат по голова разлика да победят, ако пък не могат, здраве да е, деца вика. Днес ще се разбере и дали може да се разчита на Трайковски. Дали този играч наистина ще успее да помогне по някакъв начин на тима на Ахен, когато, не дай се Боже, Мърфи нещо стане с него. 4-2-3-1. Хамид, Фалкенберг, Киоса, Девито, Тайхара, Овело, Солдо, Нажар, Дракслер, Тонев и Трайковски. Гостите 4-2-3-1. Живньов, Кричито, Ломберц, Бруно Алвеш, Хюбокан, Вербицкас, Дилисов, Дания, Русина, Фейзлин и Кануников. Да пожелаем успех на Ахен и днес да покажете какво са способни. Ето виждате, Лион са поведени от дома още в самото начало от Бенфика. Нещо, което надали ще изненада някой. Да видим сега Дракслер намира Трайковски, който шутира и Живньов спасява. Ето първата възможност за Ахен. Виждате, тези играчи наистина имат страхотна класа. Дракслер определено един от най-добрите изобщо в целия състав на Ахен. Да видим сега тази възможност. Трайковски обръща се, само че защитника на Зенит се справи. И така, каква голяма грешка сега тук на Киос, ако не се лъжа. Или Девито. Но ето че Солдо. Сега днес имам чувството, че отново ще докаже своята класа. Трайковски сега опита се. Не стана пас, за жалост. Ювентус повежда срещу Челси. Мисля, че и тези два отбора са продължили вече напред. Добър финт, само че тук ще имаме фал за препречване. Да видим, ще имаме ли бързо изпълнение. Не. Трайковски до момента доказа не един път, че наистина е качествен играч. Тук само неговия пас не беше много добър. И че може да отбелязва голове. Умее това. Тук играч на Ахен изгледа токът все едно. Не минал изобщо. Мина точно покрай него, той не изгледа все едно, не искаше изобщо да я пипа. Дани. Ето че Тайхара успява се да спечели тази топка, което е чудесно. Сега Дракслер малко се подхлъзна. Дани. Продължава да владее Дани. Виждате в последните. Минути. Зенит взеха така малко владението. Тонев сега ще центира към Трайковски. Трайковски много малко се разминя стопката. Иначе много добра атака бих могъл да кажа. Много добър пас на Солдо към Тонев. Хюбокан към Русина. Дани отново. Днес така в дефанзивна гледна точка Овело е тук, така че може би няма да има проблеми. Байерн Мюнхен бяха поведени от Арсенал на Алианц Арена. Денисов сега към Кришито. И чудесен шпагат. Тонев чист. Хара сега. Добър пас към Трайковски, който шутира. Живньов, за жалост обаче, беше много добре излязал и много трудно можеше да се отбележи в тази ситуация. Байерн Мюнхен вече боли. Извинявам се, изравни на тимът. Тук фал сега пък е излъшъл Киоса според съдията. Байерн Арсенал 1-1. 300 минута. Браво сега на Трайковски. Добре сега вижда Тонев. Тук трябва да имам фал сега също Тонев. Точно така. Иначе наистина ще е малко така прекалено вече от съдийска гледна точка.
някои положения, защото да не се свирят в полза на Хейн. Така, да видим сега Дракслер. Промъква топката към Трайковски. Продължава да дриблира той. Подава към Дракслер. Нямаше как да стане. Прекалено много се забави тук атаката на Хейн. Русина сега. Тя се отнема. Иначе мисля до момента равностоен двубой между тези два отбора. Русия, Ахен успя да победи с 1-0. И още взето от тогава нещата, всъщност отбора на Ахен няма победа. Тук, честно казвам, доста интересно решение на Трайковски да потърси Дракслер в тази ситуация на Тонев. Нямаше логика наистина. А сега, оу, трима човека спъна, те кара с този спагат. Така, 40-та минута, нека да ни... Киоса сега изчиства... Прекалено много играчи има тук Ахен. Оу, може би трябваше да се изчисти топката. Да, точно така, да видим сега Хамид. Внимаваше ситуацията и чудесно. Пасовете на Ахен наистина не са много добри, виждате и Драксър беше много натиснат тук. Естествено, отбора, който днес има какво да губи, това е безспорно тимът на... от Русия. Браво се, Антонов, много добро градиране на топката. Нажар сега ще успее да мине през защитниците на Зенит. Пасът е към Тонев, шута Тонев и ето го гола. 1-0 за Ахен. В 45-та идва този гол, наистина много съкрушителен за гостите, но Тонев мисля, че напълно заслужава днес, определено. Много добре играе, много добре се открива и тази преса, която бяха упражнили гостите. За жалост не даде за тях, на жалост естествено, резултат и Ахен се възползваха отлично в една от своите контратаки. Ето Тонев отново в центъра на събитията. Много силен матч за българина. А някои се съмняваха в него, което естествено аз лично не разбирах, но няма значение. Ахен Зенит 1-0 на полувремето. Не мога да кажа, че има много положения пред която иде от двете врати, но така имаха своите възможности и двата отбора. Не успяха обаче да реализират повечето от тях. Ахен в края на първото полувреме. Ето от тази ситуация. Чудесен нажар, наистина. Успя да поведе картофените бръмбари напред. Да видим сега през втората част какво ще се случи, дали Зенит ще имат силата да изравнят резултата. И тук ще имаме фал. Ето затова не правя такива фалове, тъй като се стига до такива ситуации. Удар и страхотен късмет за Ахен. Просто виждате, нямаше въобще да има удар дори за отбора, аз като правя тези шпагати нещата малко така. Направо се моля да ми вкарат се едно. Вишето сега. Той си Дани. Солдо. Дракслер към Трайковски. Той ще търси Тонев. Отново топката стигна до Трайковски. Солдо към Дракслер. И тук се открива Трайковски, който житира и 2-0 за Ахен. Ето невероятно, невероятно откриване на Трайковски. Вижте как избяга от човека си и 2-0. Чудесен двубой до момента за Ахен. А Зенит просто по всичко изглежда, че не сакаш.
победа за тях няма да има. Дали обаче това е така, нямам представа. Ето Драксър с чудесен пас към Трайковски. Възможно за втори гол за Трайковски. Невероятен пропуск. Наистина невероятен пропуск, но все пак няма какво му се сърдим. Имаше три възможности, наистина много чисти. Реализира едната и ето че сега играта на Ахен ще се успокои тотално. Лош пас на Соло тук. Най-вероятно, както ви казах, Зенит ще отпаднат от евротурнирите. Чудесен шпагат на Фалкенберг. Бистрьов напуска, влиза на място Фаузвен. За сега. Можеше да не бъде сферен тук за сега, но така е преценил рефера. Сега време е и за Уили Бол да влезе. Да поиграем Ладока. Трайковски наистина чудесен днес. Мисля, че се справи много добре. Сега да видим юношата на Ахен обаче. Какво ще каже по този въпрос? Всъщност миналия сезон в матч без значение. Тук на този стадион, където Ахен завършиха 1-1. То именно също Зенит. Уили Бол вкара. Каноников сега. Ето че Биохамид се справи чудесно отново. Драксър търси на жар. Бързичък е на жар, но тук явно не успяват да се стане много хубаво. Пасът е към Уили Бол, който шутира! Жевняв спасява, обаче. Ето това, в това е много опасен Уили Бол, когато е с топката. Наистина много така умее да я пази. Центриране. Тук Кьоса може би трябваше да търси на своя съотборник, тъй като наистина обладяването беше, не беше добър вариант, както видяхме всички. Русина. Виждате, Овел го вдигна на бързичко. Нажар ще ме пусна сега, на него място ще заиграе Ларсън и Тонев. Всъщност сега ще няма да има друга смяна. По-малко шансът получава Аран Мой, но да се надяваме скоро да ги има. Стариков, на мен спрят Каноников. Драктер е наистина голяма класа и иска да играе по-често. Това може би до някъде така препятства по-честата игра на Мой. Сега възможност за Ахен, за гости, извинявам се, Зенит, удар и 2 на 1, страхотен гол на Русина в 77-та минута и ето че гостите намаляват резултата с страхотен гол. Сега ще бъде извършена последната смяна състава на Ахен. Аран Мой точно ще влезе, само изчакайте на затвора за прозореца. Мой дефанзивен халф, но с по-офанзивни функции, отколкото Увело. Мисля, че много добре ще пасне, знаете Битенкурт. Цена от позицията на Битенкурт ще осъществява Мой, което е много добре, тъй като той самия ще има шансове. Тук мисля, че трябва да има фаул също Тонев. Няма обаче съдията. Мисля, че тук доста спорно. И мисля, че грешно отсъди. Така, да сега казва на Тонев да тръгне. Ихо! Как може толкова елементарен пас да се сгреши сега? Да се даде отново шанс на Зенит, които през целия матч спаха. Ето Аран Мой сега обаче дава топката както трябва на Ларсън.
Ласън също е свежичък, за жалост тук обаче. Тонев сега шутира, за жалост доста неточно. 2-1. Продължава да бъде резултата. Дали Ахен ще завършат с победа? Групите четвърта. Мисля, че дори ще бъде рекордна. Обсъждаме засада. ЦСКА Марсилия. 3-1. Някакво да говорим. Дали сега обаче тази ситуация? Хамид. О, много лош лак тук сега. Вел чисти в тъч. Наистина много неприятен лак беше това. Насичане. Добре, справяха се там. Какво да прави тук сега играч на Ахен? Сега иска да... да пуснат гол. И засада сега на Уили Бол. Аз мисля, че тук нямаше, но сега повторението в тъна. Как? Това е... ужас. Как си де? Резултатът явно ще бъде 2-1 в полза на Ахен все пак. Освен ако Зенит всъщност не направят нещо по-интересно. Е, не. Съдята дори не даде възможност на Ахен да си направят атаката. Как си де? 2-1. Ахен побеждава Зенит у дома. Втора победа срещу руските отбори. И още взето много добър Ахен. Не се вика почти целият втори отбор, но виждате какво правят. В Шампионската лига четвърта победа, само с една загуба в групите, чудесно наистина. Ето че Ахен могат да побеждават, Трайковски, че е важен играч, Тонев също. И също така сега ще очакваме жребия за осми на финалите. Ще го видите, ако изчакате още малко. Ще видим също така как са завършили групите, последните резултати от последния кръг, този 6-ти. Ето от това как започва всичко. Голът на Тонев първо. След това много добре се откри тук Трайковски, веднага шутира за 2-0, много се успокоиха нещата. И след това тук добра изява на Хамид и наистина много красивия гол на Русина от пряк свободен удар, който доведе до 2-1. Така, 7 оценка за Тонев, най-висока. Мисля, че играчи Станкен заслужаваха по-висока оценка, определено, но не знам защо така е симулирано. 7 на 4 са общо ударите, 5 на 2 в очертанията, 50 на 50 води на топката и 2 корнера в полза на Ахен, напълно заслужена победа. Ето ги резултатите от последния кръг в груповата фаза на Шампионската лига. Алемания Ахен победи Зенит с 2-1, Атлетик Билбао Порто 2-1, Бар Мюнхен Арсенал 1-1, ЦСКА Москва Марсилия 3-1, Интер Рейнджерс 1-1, Ювентус Челси 2-0, Лион Бенфика 1-2, Сейнт Етиен Леверкузен 1-2, Атлетико Мадрид Манчестър Юнайтед 1-0, Базел Милан 0-1, Копенхаген Селтик 1-2, Галатасарай ПСВ 0-0, Хамбургер Реал 0-1, Олимпиакос Твенте 1-1, Спартак Москва Стандарт Лиеж 1-0 и Тотнам Барселона 1-1. Така, ето Ювентус печели група А с 15 точки, заедно с Челси продължават на 8 на финалите и също така Леверкузен ще играе в Лига Европа, докато отборът на Сенит Етиен отпада от евротурнирите. В група Б Порто я спечели с 11 точки, също заедно с тях продължават и Интер напред. Атлетик Билбао ще играе в Лига Европа, а Рейнджерс отпада. В група С я печели Бенфика с 13 точки, също толкова имат и Алемания Ахен. Също с ако беше сега по реалните правила, щях да бъда първи, тъй като имам победа и равен срещу тях, но нищо. Лион ще играят в Лига Европа през пролета, а Зенит отпадат от евротурнирите с цели 5 загуби, наистина много лош сезон за тях. Група Д е спечелена от Бар Мюнхен 12 точки, 10 за Марсилия, също те продължават. Арсенал ще играят в евротурнирите, ЦСКА Москва отпада. В група Е Милан с 6 от 6, мисля, че това е единственият отбор. Поздравление, наистина много силен сезон.
И Спартак Москва продължават на спина. Финалните база ще играят в Лига Европа. Стандарт, Лиеш отпадат. Барселона и Тотнам пък в една от най-интересните групи продължават напред на спина финалите. ПСВ ще играе в Евротурнирите, а Галатасарай отпада, виждате, без победа за ПСВ и Галатасарай. В група G Реал Мадрид и Хамбургер продължават напред. Селтик ще играе в Лига Европа, а Копенхаген отпада. И в група H печелено много изненадващо според мен от Твенте с 12 точки. След това Манчестър Юнайтед също продължава на 8-ми на финалите. Атлетико Мадрид отива в Лига Европа, а Олимпиакос отпада. Сега нека да отидем в Лига Европа. Да видим кои отбори продължават на 8-ми. На 16-ти на финалите това са Рубин, Казан и Брага. Ливърпул, Лил, Шалке 04 печели своята група, а Витория Гимерайш също продължава напред. Наполи и Малмио. Блекбърн и Херта. Виждате, Херта продължиха. Чудесно, много се радвам за тях. Спортинг, Лисабон и Улверхемптън също продължават. Голяма изненада според мен. Анжи аз им викам Макчалка, макар че не е така. А той е Макачкала. И Калерин напред също така. Доста изненадващ от страна на Панетинайкос. Валенсия и Лех Познан също продължават напред. Аякс и Локомотив Москва, Манчестър Сити, Севиля и Вилярреал Розенбург. А също с Фейнорд и Дортмунд, ето и другият немски отбор продължава. И нека да видим сега какво стана с 8-ми на финалите. Алемания Анхен посреща Барселона. Много, много съм разочарован за това, че отново сме домакини в първият мач срещу Барселона. Изключително тежък жреби и... не знам. Ако успеем пък на своему да ги победим, ще имаме до някъде някакъв шанс, но като гледате, другите отбори не са чак толкова лесни. Макар че Марсилия би бил добър жреби или пък Твенте, Спартак Москва също, тъй като сме го отстранявали. Но в крайна сметка това не е било късмета. Алемания, Ахен, Барселона, 8-ми на финал за Шампионската лига. До следващия път, когато Ахен гостува на петия в класирането Вердер Бремен, едно много, много тежко гостуване.